И здравейте хора, аз съм Емералда БГ и днес ще играем Майнкрафт П. Ще оцеляваме на нея. Ще пуснем нов твърд. Ще крафтнем. Ето така. Даже ще го направя иси. Да ми бъде страшно лесно. Не да ми е трудно. И за това, хора, това е най-новата версия 1.0.0.2, което мисля, че е най-новата. Аз често влизам в Аптоида и когато излезе нова версия, аз гледам да я сваля, ако не ми цепи. И сега, хора, най-първото, което ще трябва да вземем дърво. И бялото ще ми трябва, хора, защото така може да направя ферма за животни. Но това ще като се заведа с малко дървета, такива работи, кирки. Или като намеря кон, кокошка, крава. Ако имаше и жаба, щеше да бъде добре. Но за съжаление нямам. Ето. Аз смених снимката, хора, и вече не ми е на Емералд това тук, като снимам клипа, а ми е на логото на Барселона, защото съм фен на Барса и ме кефи това. Зацепи ми малко, хора. Не знам защо. Ето отцепи. Аз пък сложих дървото тук. Тези изчакваме. Това хич не го обичам, тези реклами, хора. Бялото дърво ще си го пазя. Сега ще използвам повече това кафявото и обикновеното дърво, защото това искам да се пази, защото е по-красиво, по-ярко. Затова ще вземем и ето това с бяло дърво и ще вземем още малко кафяво и почваме да търсим. Пак ми зацепи, хора, не знам защо. Дали защо е нова версията или пък нещо събудят си ми така. Тези реклами. И продължаваме, хора. Не знам защо ми излизат тези реклами. Аз много ги мразя. И не искам да ми излизат. Така. Сега ще вземем малко от кафявото дърво. Ето това. И все пак трябва да се запасим, да имаме. Ако все пак за нещо не потрябва и отвън е това тъмно, има зомбита и вие си сте в къщата и да нямате дърво. Не знам просто какво ще ви бъде. Супер е, хора, защото си взех и едно такова дърво, където ще си го посадя. Искам вече, хора, като по-нови версии да има и жаби. Такива работи. Не са
Искам да излезат и лъвове. Такива интересни работи, а не само кон, крава, зайче, бебешки работи. Искам нещо как да ви кажа, по-хубаво. Така, сега ще си направим крафтинг тейбъла. Ще си крафтнем някакви оръжия. Кирка задължително, меч, лопата и болтия. Така. За сега това е най-важното, хора. Само едно забравих, което не ми трябва. Ще отидем да потърсим това овца. О, зайчето. Какво ли да? Те бягат, не мога да ги стигна. Виждате ли колко са страхливи, хора? По-натам ще събера повече цветя. Те също ви трябват с козината от овцата, и като си това го направите в едно, после ще ви покажа. И то става, се освети и стане хубаво купче. Ще вземем малко такъв пясък, ще си направим стъкло от него. Ето, хора. О, я, бамбук. Това ще ми трябва, за да си направя листа на книга. Изчакайте, искам да крафтим малко крафтинг тейбъл. Да видя как се правеше мапът. Ето, пистън, ви трябват редстоун, малко трудно. Ето такива, хора, като си направите такива и сетне с вълната от това овцата и ги направите шарени купчета. Вие може би сте виждали на креатив. Тук ми трябват само 3 вълни. Сега ще отида да намеря бързо овци. Чакайте малко. Тук има най-хубавото. Ето това ми трябваше. Сега, ако намеря яйран, ще бъде добре. Ще си направя запалка и всичко ще изгоря. До сега, хора, не съм виждал, не видях никакви животни, само цветя. Няма да се посвариш до мен, грозля. Малко ще си вземем габлстон. Наблизо искам да бъдем, хора. Да не видим някакво зомби.
Ето, хора. Сега ще почна да се залавям, да си направя пещера. И то ще я направя ето тук. Поне за кратко, хора, защото няма къде да оцелявам. Няма да бъде кой знае колко широк. Само малко. Така. Като да оцелявам за малко, докато събера работи. И после ще си направя нова къща. И тук ще сложа крафтинг тейбъла. Ще направя сега и една врата. Ето, ще я сложа ето тук. Ще направя и печка. Така. Ще я сложа ето тук. Ое. С това мога да си направя не въглище, как се наричаше? Торчове. И ето. Сега ето. И ще си ги сложа тук и тук. И два ще си взема с мен. Как ще е хубаво да имам сега легло, хора. И зомби. То сега ще дойда на тук, хора. Страх ме да отворя, хора, да не дойде зомбито. Ако ме изненада от някъде. Може малко да се разширим. Ето. Пирката се щупи. Така. И това от днешното видео, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях Емералда БГ и в следващото видео. Чао!